През 2005 година бе създадено смесено дружество, наречено Кабланд, което да изгради супермодерно голф игрище в Каблешково. Съдружници във фирмата са Община Поморие, която участва с 2000 декара общинска земя под формата на апортна вноска, и NGB Consulting EOD, офшорна фирма, която трябваше да осигури финансирането на грандиозният проект. С днешна дата обаче няма и следа от голф игрище, а местните останаха излъгани с надеждата, че градчето им ще се съживи, когато дойдат богатите туристи. Явно сме излъгани, защото те си са говорили, че ще се развие. Нали? По принцип за нашия бизнес също е хубаво, като идват на голф игрище, и то голямо ще се правят. Там вече какво стана, какво се случи, никой нищо не каза вече, и на тишина. Община Поморие не приема годишния финансов отчет на дружеството, нито отчета на управителя Дарио Томалети за дейността му. Наглостта от страна на псевдоинвеститорите не спира до тук. Получаваме едно писмо, видите ли, тъй като Община Поморие била съдружник в това дружество, да сме дадяли ние пари за плащане на данъци и такси. Извинявайте, това просто е смешно. За пореден път се опитахме да се свършим с управителя на Кабланд Дарио Томалети, който всъщност се казва Божидар Томалевски. Дарио Томалети има официален офис в центъра на Поморие. Той обаче винаги стои заключен. Равносметката е, че дружеството Кабланд е с приходи в размер на 0 лева и нулева дейност, но пък загуби в размер на милиони левове. Ние сме сезирали компетентните органи, които ясно и категорично казват да, порочна е схемата. От тук нататък първо е минала максималната давност, 10-годишната давност. Второ, няма срещу кой да насочи някой да носи отговорност, защото забележете, 2005-2006 година, когато се създава това дружество за изграждане на голф комплекса, дори няма решение кмета да подпише, т.е. някой персонално да носи отговорността. В същото време общината няма как да си прибере апортираната земя, тъй като в решението на общинският съвет е записано, че единственото, което може да се направи, е да си изтъргува дяловете. Земята е под контрола на дружинката на Челс Томалети Томалевски, а решаването на тежкият казус отново е на дневен ред за Община Поморие.